Той изглежда страховито, а разрежете ли го, несъмнено ще сбърчите нос заради доста неприятната миризма. В юго Азия наричат дориана царят на плодовете. И хич не се впечатляват от аромата, но за несвикналия европейски нос, той е почти непоносим. Може би това е и причината този плод да е сравнително непознат по нашите географски ширини и да навлиза едва сега в процеса на глобализацията и по тукашните магазини. Дървото Дориан е от семейство покрито семени, което е най-голямото в растителния свят. Растението е вечно зелено и достига височина от 50 метра, че и повече, когато си живее в природата. В страните, където го отглеждат като овощна култура, го подрязват обаче доста по-низко, за да е удобно забране. Листата отговарят на ръста. Дълги са между метър и половина и три. За размера си обаче едно дърво разбива много малко плодове – между 3 и 30. Те са доста величествени и достигат големината на футболна топка. В озряло състояние външната обвивка е жълтеникава и обсипана с многобройни шипчета, дълги по 1 см. Под дебелата обвивка се крият няколко камери, разделени от плътни стени, а в тях има до 6 семена, обвити с Същинската месеста част на плода. Консистенцията напомня до някъде влакнест пъпеш. Най-характерното на Доряна е неговия аромат. Вкусът се описва като подобяващ орехи и ванилия, прас и лук, чесън и карамел, бъдеми и сирене. На пръв поглед все несъвместими комбинации, но може би точно заради това толкова харесвани. В Азия и до днес се разказва една легенда за происхода на плода. Един цар се влюбил в едно момиче, но то не отвръщало на чувствата му. Придворният магиосник обещал цар и показал на господара си дърво, чийто плод щял да накара девойката да се влюби до уши в владетеля, тъй като притежавал непрекрасен аромат и изключителен вкус. Плодът разбира се, а не царя. Така и станало, но царят се оказал неблагодарник и не се отплатил подобаващо на мага. Този проклел дървото и оттам нататък човек трябва да преодолее първо неприятната миризма преди да се наслади на невероятния вкус. В Тайланд, откъдето се изнасят най-много плодове, ценят дориана най-вече заради хранителните му стойности. В 100 грама се съдържат 147 калории, грами и половина белтачини, 5 грама мазнини, 27 грама въглехидрати и около 4 грама фибри. Дорианът е богат на манган, калий, тиамин, витамин B6. Витамин С също изобилства в плода, което го прави много полезен за имунната система. В него има освен това ценни антиоксиданти, доказано полезни в борба с рака, стареенето и окислителните процеси в тялото. В състава му още влизат каротиноиди, помагащи за добрия вид на кожата и за здравето на очите, както и полифеноли и флавоноиди. Плутът трябва да се еде напълно озрял. Неозрелите екземпляри са безвкусни, а презрелите много горчиви. Истинските ценители смятат Дориан за едно от най-добрите лакомства. Единствения начин, по който ще бъдете в състояние да оцените напълно богатия вкус, е като щупите с ръка кората и си похапнете вътрешността. Добре обаче да използвате лъжица, в противен случай ще бъде много трудно да се отървете от неприятната меризма. В Тайланд измиват плодовете с леко подсолена вода и приготвят печени сладкиши с пълнеж от каша от дорян с добавка кокосово мляко. В други части на юго Азия вътрешността на плода често се добавя към конфитюри, сладоледи и мусове. Отличният вкус се комбинира и с кафето, така че често се сервира към сутрешната закуска. Незрелите плодове могат да се използват и като зеленчуци. Нарязват се на малки парчета и се задушават или пържат с подправки. Таис, специална паста, направена от Дорян, се използва и като подправка. В Индонезия се добавя към супа от прясна риба. Семената обикновено не се изхвърлят, а изпечени и натрошени се използват също като подправка. Още от време оно народната медицина по тези места използва листата, плодовете, дървесната кора и корените за лечение на треска и жълтеница. Плодовете служат често и за афродизиак. В заключение можем да кажем, че ползите от този на пръв поглед страшничък плод са много повече, отколкото неприятното усещане породено от странния му аромат. Ако можете да го преодолеете и ако случайно попаднете на Дориан, непременно го опитайте.